и публиката оценява с юнаци представянето на столичното Локо. Локомотив неутрализира това, което представляваше шльонск на книга, на теория, на практика, като обиграност, като качества на своите футболисти. Сега има шанса да направи една последна крачка и да се класира за следващия етап и да чака утре съперник на жребия. Литекс и ЦСКА са вече там. Левски обаче няма да бъде на жребия, след като отпадна след изпълнението на Дуспи. Доста драматични развръзки. Част от най-интересните моменти, както виждате, имаше точно 3 ситуации, в които феновете на Локомотив вероятно са били с много свити сърца на Локо. Но, така или иначе, феновете изживяха своите хубави моменти, и тези, които са пътували до Вроцлав, и тези, които днес бяха на националния стадион. Много силен шут на Штилка. Нямаше какво да направи Галев, който позна ъгъла. Йорданов! Прекрасно! Трета Дуспа за Локомотив. О, не! О, не! Този път обаче Келемен спасява. Неприятно. Шут и гол. Петрашяк спира се. Изстрел! Не. Влезе топката в мрежата. Изстрел на Давчев! Келемен спасява и Шльонс продължава. Дуспите не донесоха късмет на Локомотив.